Здравейте! Вие съм аз, искам да ви се представя. Ходих на професионален гърник. Вижте какво. Сега ще покажа как се тренирам. После се заработам. Да. Това си го нося всеки ден на работа. Представям се на клиентите и им казвам, че и нека ходих да си купа нови дрежки за работа. Вижте какво само има. Хубаво ли ми се и нови обувки?